Кой има ръкавици? Какво имаш, мамо ти? Пляскай, бабо, с ръцички, браво! Еха! Ей, покажи на мама. Момче, дай целувка с ръкавичките, мамо. Дай целувка на мама. Момче, дай целувка, мамо, дай целувка. Ой, двете, добре, мамите. Кажи чао на мама. Чао, Чао, чао. двете ръчички, чао. Браво, браво. Ета, буба, лези. Стига вече, добре, мамо, целунахме се. О, той ги сваля. Коса ли имате? Ей, целувка на баба.